тук не платиха ли откуп за един от Юли? Да, обаче човека не върнаха. Е, с това въже отгоре не го бяхме предвидили. Тръгвайте веднага. Ще ни се измъкнат. Майка ми! Постановка е! Постановка е, кукиса! Давай! Марти, давай, ще изчезваме от тук! Давай, Марти, да изчезваме! Ще измъкна! Давай, да изчезваме! Давай! Ще измъкна! Марти! Марти, изчезвай от тук! Не изчезвай! Съжалявам.